Утрото е чудесно. В дворчето на студиото ми е едно спокойно и огласено от птици местенце. Останало ми е да нанеса лака на двете ми творби, с които предстои да взема участие в традиционната изложба по случай 24 май в художествена галерия Смолян. За мен това е първо участие на мои картини и голяма чест. Картините опаковах добре, сега е време да ги натоваря и да ги занеса в галерията на 250 км от студиото ми, в град Смолян. Красиво зелено е, подминаваме Асеноград и започваме изкачването по серпентините нагоре. На спускане от Пампорово минаваме през величествения панорамен път. Среща ни червената скала, величествена и огряна, преди да ни опъти мечето на Смолян. А Турлука или невястата сякаш ни маха, пасейки като овчар овце белите облачета над нея. Пристигнахме. Разтоварям ги внимателно и понасям двете ми турби към галерията. На входа сърдечно ме посрещат Ликата, Иван Пеев и Георги, който любезно приема картините ми. Благодаря им сърдечно за посрещането. Тази вечер сме тук, за да открием традиционната изложба на смолянските художници, посветена на деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, 24 май. Участват тази година 24 автора с 48 творби, няколко скулптурки, няколко графики и най-вече живопис, 36 живописни работи. Имаме поздравления от областния управител Бедар Сираков, поздравления от община Смолян, от кмета Николай Миремов, което госпожа Филипова ще прочете. Здравейте! Много ми е приятно от името на господин Миленов да ви поздравя. В поздравителния адрес се казва: уважаеми смолянски художници, щастлив съм да ви поздравя с откриването на традиционната изложба, посветена на 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската писменост. Вие сте надарени със способността да виждате всеки детайл от красотата около нас, да я пречупвате през въображението си и с майсторската си ръка да я втъкавате в платната си, така че да доставя удоволствие, да вдъхновява и да носи наслада на нас, зрителите. Вашите творби са изключително ценни за Смолян и родопите. Те ни карат да се чувстваме горди пред България и света. Желая ви здраве и вдъхновение, за да продължите да създавате неповторимите си произведения на изкуството. Желая ви удовлетворение от всяка ваша творба и всяка поредна изложба. На добър час! Господин Перонков иска да благодаря. Добър ден, здравейте! В това хубаво време се наслаждаваме на една изненада в най-хубавия смисъл, защото авторите, които са представени днес и участват в тази изложба, са ни допуснали да един много съхранни свои моменти. Защото забелязвайки тази годишната изложба, има като че едно представяне на животе. Изчезна това представяне пред публика.
и се замести с едно по-духовно послание на тези произведения, които са, като че ни са рисувани за сред художници, което е хубавото. И искам да ви благодаря, че се случват такива моменти, защото галерията е в процес на почти основен ремонт, почти му се вижда вече края. И ние като общност трябва задружно да я напълним отново с тази артистична мъж. Това благодаря ви. Зачитаме изложбата за открита. Заповядайте. Изказвам сърдечна благодарност на моята любима съпруга Мира, която не само ме подкрепя, а винаги ми дава много увереност, за да продължавам напред. Също така и на Дафи Карамфилова, верен спътник в това начинание. Благодаря на Руско Челебиев за приятелската покана и художническата подкрепа.